Днес съдът решава, минаваме вече по други теми. Днес съдът решава какво наказание ще получи Викторио Александров. Това е мъжът, който през 2018 година, ако помните, уби приятелката си Дарина Министерска и едногодишната им дъщеричка Никол. Делото е на финала на първа инстанция. Прокуратурата поиска най-тежката присъда за двойния убиец до животен затвор без право на замяна. Вероника Димитрова е с близките на жертвите. Рони, здравей. Здравейте, аз съм с Ваня и Георги Министерски, родителите на Дарина. Заседанието започва днес в 9 часа. Последно заседание на първа инстанция. Кажете ни колко време се проточи процеса до този момент. Първо, добро утро на вас и вашите зрители. Да, днес е последно заседание. И силно се надяваме да чуеме постановяване на присъдата. Мисля, че делото мине в разумен срок, имайки предвид, че то се проточи по-голямата му част в условията на пандемия. Не бива да забравяме и че самото дело протече по общия ред малко над година. Кажете ни, признали какво е извършил Викторио Александров? Помни ли всичко? Да. В началото на 2019 пред вещите лица той детайлно описва своите действия в злополучния 29 октомври, по-късно и в съдебния процес заявява действията си, признава. Какви бяха думите му в съдебната зала? Кое лично вас ви разтърси? Думите му са потресаващи, не за друго, а по начина, по който бяха изречени. Кажете ни нещо, което сте в състояние да цитирате. Ударих я няколко пъти и тя падна. Извадих пистолета и я застрелях. Обясни ли в крайна сметка защо го е извършил? Вие го сборите основно. Да. Значи, ако търсиме мотиви и причини за това, което е извършил, значи търсиме начин да го оправдаеме. Мисля, че вината му е доказана по ясен и категоричен начин и тя е чудовище по своя характер и измерения. Изрази ли съжаление? Да. В началото, когато на съдебния процес даде пространствени обяснения, каза, че съжалява, според мен чисто декларативно, защото през цялото време на процеса поведението му сочеше точно обратното. Какво показва психиатричната експертиза? Вменяем ли е? На така направените и представени на досъдебна фаза и на съдебния процес комплексни психиатрични и психологически експертизи показаха по ясен и категоричен начин, че няма данни за че убийствата са извършени под афект или под някакви упойващи вещества. Което означава, че в деня на убийството няма данни да употребява алкохол, наркотик. Точно така, няма такива данни. Няма никакви данни от този род. Има данни обаче, че той е упражнявал психически тормоз при предишни негови връзки над предишни негови приятелки. Какво можете да споделите? Да, и не само психически е бил тормоза, но предвид сигурността на тези млади момичета, не мисля, че е редно да го коментираме това нещо. Но те са свидетелства. Те са свидетелствали, да. А свързаха ли се родителите на Викторио с вас, за да изкажат най-малкото съболезнование? От деня на убийството до ден днешен те не са направили никакъв опит да се свържат с нас, нито пък техни познати или роднини. Така че... Прокурорът е поискал най-тежкото наказание до животен затвор без право на замяна и то не случайно. Споделете каквото можете да разкриете. Да. Действително прокурора поиска най-тежкото наказание по така повдигнатите обвинения и в пледоарията си изрази опасения за нашия живот. Вие всъщност сте имали заплахи, които нееднократно, които не знам до каква степен можем да разкрием, но това очевидно е основателно. Да, така е. Имаше няколко заплахи, две от които бяха по телефона към... Към мен, да. Обаждане по телефона с явни заплахи, но
Можем ли да цитираме нещо? Нека да не го коментираме на този етап. За вас наказанието, което искате, е логично най-тежкото като родители? Да, ние искаме справедливо наказание, но каквато и присъда да бъде постановена днес, тя няма да ни върне децата. Как живеете от онзи момент, който аз лично отразявах и помня колко беше тежко? А живеем ли изобщо, защото това според мен вече не е живот. Това е начин на съществуване. Абсолютно. Ние съществуваме по някакъв начин. Не живеем. От тук нататък колко време мислите, че ще продължи процес? Имайки предвид, че предстоят още две инстанции и все пак не се знае до кога ще продължат условията на пандемията, едва ли някой може да прогнозира колко време ще отнеме, но ние вярваме в институциите на страната и мисля, че няма да се проточи това дело. Благодаря ви много и ние оставаме за и да проследим заседанието, което, пак казвам, започва в 9 часа. Тежък разговор и за Вероника, и за зрителите. Родителите очакват справедливост. Следим в новините какво ще реши съдът на тази инстанция. Продължаваме.